И здравейте, приятели, аз съм BGF1 и добре дошли в хаштаг след неделно издание Гранд При на Монца. Вау! Просто вау за сега ще кажа. Иначе, ако не знаете какво се прави в тази поредица, пуснете си началото на миналото видео, където коментирахме Гранд При на Нидерландия. И сега няма какво повече да ви бавя, нека направо започваме. Както знаете от миналото видео, започваме с цялостната ми оценка за състезанието. На миналото помня, че дадох 7,3, но това ще го бия със сигурност. Не знам, състезанието беше невероятно. Леклер спечели, втори Пиастри, трети Норис, четвърти Сайнц, нататък после Хамилтън, Верстапен, Ръсел и така нататък. Доста интересно си беше състезанието. Горе-долу през цялото състезание сякаш Макларен контролираха темпото, но на Макларен много бързо им се износваха гумите, докато на Фераритата доста по-добре стояха сякаш. Какво се случи? Макларените вече към към 340, там някъде между те, влязоха в бокса за нови гуми, като очакваха, че и Ферари ще спрат, ама просто Ферари нямаха избор, защото ако Ферари бяха спрели в бокса, Макларените щяха да ги минат. Така че нямаше смисъл. Общо взето за Ферари беше всичко или нищо. В този случай беше всичко, защото те решиха да направят стратегия с един бокс. Тя взе, че проработи. За Сайнц не, ама за Леклер да. И той Сайнц доста помогна за победата. Една невероятна победа. Точно на Леклер на Ферари пред тифозите. Беше едно незабравимо невероятно състезание. Тук мисля, че оценката ще ми е по-висока, като ще кажа 9,3. Отново, защото винаги може и по-добре, понеже просто си представете, че четирите най-силни отбора да са в битка един срещу друг през цялото състезание. Това ще е десятка. Затова 9,3 със сигурност бие миналото състезание с колко? Към около 1, и нещо. Но да, това ще е. Така, ето го, вече почваме и да казваме нещата за всеки пилот от 10 до 1, като естествено почваме отзад напред. Сега за Магнусен не знам наистина какво толкова да кажа, поради сега ще си призная. Това състезание главно гледах в първите позиции, защото там ми си беше най-интересно, не като някое друго състезание, тотална доминация на някой отбор и те битките да се случват назад. Това състезание гледал съм най-вече Ферари и Макларен, най-интересното. За Магнусен какво да кажа, мисля, че тръгна 13 или 12, завърши 10, предполагам за Хаса добре, една точица, не е зле, все пак е нещо, но само това ще кажа за Магнусен, просто не съм му гледал състезанието или те пък не са давали нещо, кой знае колко много, че да кажа повече. Сега между другото сетих, всъщност има нещо доста интересно, че мисля, че Магнусен има забрана за състезание, рейсбан, обаче от тук вече съм гол вода. В смисъл казвам, че не знам сега какво се случва, дали отбора си избира кое състезание да не участва, или FIA си избира, или направо следващото състезание няма да участва. Мисля, че най-логично ще е да не участва сега в Азербайджан, майче беше следващото, което е след 2 седмици. Но не знам, то с времето ще се види. Тук идва пилот, за който още по-малко мога да ви кажа. Какво да кажа? За Албан, Уилямс. Между другото, Уилямс на Монца бяха добри. По-скоро тук ще кажа интересна новина за Уилямс, която повечето от вас знаят сигурно. А това е, че Колапинто смени Логан Сарджант. Извинете ме, че го казах толкова за първия път. Общо взето каква е ситуацията, мисля, че на Уилямс просто им писна от Сарджант, той нищо не правише и взеха едно младо момче, аржентинец от тяхната академия. Сега забравих първото име, помня само фамилията, че беше Колапинто. Ще свикнем има време, макар че той ще кара само за края на сезона, а после трябва Карл Сайнц да дойде и да нямат повече проблеми. Надявам се. Колапинто изобщо не беше зле, но на момчето му трябваше да свикне. Това му е първото Формула 1 състезание. Може би ако беше малко по-опитен, щеше да вземе точки.
Пак не е зле, завърши си 12-ти. Та... Уилямсън не беше зле изобщо. Албан е едно най-нормално състезание. И най-бързите 4 коли, Red Bull, Ferrari, McLaren, Mercedes не бяха пред тях. Но те поне могат да се похвалят, че са пред Астон Мартин и пред Хас. Това ще бъде. Ето го и човека, който аз насолих миналия епизод много. Та за Перес, какво да кажа, неговото състезание беше бая скучно. Тръгна 8, завърши 8. Имаше доста битки с Ръсел, като в крайна сметка Ръсел спечели. Та за него ще е доста кратко, като за финал само ще кажа: лоша кола, лош пилот, няма добри резултати. Така е при Перес. И ако този човек, не знам, ми се струва, че той става все по-зле и все по-зле. Тя и колата става по-зле. То се личи, Red Bull е станал много бавен, шон, като и Верстапен е 6. Но все пак... Айде, аз повече няма да говоря за Перес, че някой от вас, някой да го фен мой, наистина много да ми се обиди. 7 е Джордж Ръсел. Пак с лошо състезание, не толкова добро темпо. Между другото, квалификацията беше добра. Ръсел беше 3. Завърши 7. Чак ми става гадно, защото аз сега не съм фен на Мерцедес. Обаче просто това е един добър пилот, за който второ видео подред, че ми се наложи да говоря зле. Защото просто или той е слаб, или колата е слаба. На Хамилтън резултата е по-добър. Може би е и до пилота, и до колата. Но не знам, ще сравним вече следващите състезания. Ако така продължат Мерцедес, наистина това ще е голям проблем за тях. Пак казвам, от най-силната кола да станат така зле, изобщо няма да е добре за тях. Но все пак Хамилтън има добър резултат. Хамилтън е 5. Иначе, какво да кажа за Ръсел? И да, имаше, както казах, при Перес имаше битки с... Ръсел имаше битки с Перес. Още в началото изгуби много позиции. Мина на криво на правата. Не беше добре състезанието, не беше изобщо. Няма какво повече да кажа, защото каквото и да кажа, само ще се повтарям вече. Ето, че стигаме до 6-то място на слаб Верстапен. Естествено шегувам се, няма как да кажем, че Верстапен е слаб. Даже и да не съм офен, това ще е престъпление. Защото Верстапен е много силен, колата е слаба. Естествено, 6-то място според мен беше Макс, което той можеше да направи. И сега можеше Хамилтън да догони за 5-та позиция, но толкова с някакво повече да се иска. Направи с човека каквото можеше. Red Bull е много слаб. И ако така са продължават с Red Bull да са толкова слаби, си мисля, че McLaren и Ferrari доста бързо ще минат Red Bull в конструкторския шампионат. И Норис ще има шанс заедно с Леклер, даже си мисля, да минат Верстапен в пилотския шампионат. Това ще каза Верстапен. Само ще кажа на Red Bull да бъдат малко по-внимателни, защото виждаме, че изведнъж от 4-те най-добри отбора, от втория най-добър, станаха най-слабия. Ето го и Луис Хамилтън на 5-та позиция. Вече минахме половината пилоти. При него също не беше нещо, кой знае колко е интересно. Тръгна 6-ти. Общо взето единственият пилот, който изпревари, ако гледаме по стартова позиция и финална позиция, е Ръсел, който казахме вече, че състезанието му беше трагедия. Сега не беше зле. Там по едно време изгуби позиция от Верстапен, но после си я върна. Не беше зле състезанието. В смисъл, биваше си го. Както винаги, класата си казва думата. Но, както казах, просто Мерцедес е слаб. Но мисля, че не са слаби колкото Red Bull поне. Мисля, че Red Bull са по-слаби от Мерцедес прямо резултатите от това състезание. Но няма нищо. Пак едно стабилно 5-то място. Можеше и по-добре, но Мерцедес мисля, че вече прекалено много изостават от шампионата. Те мисля, че са на колко към 100 кусур точки зад Ферари. Това е
голяма разлика. Ще им е много трудно да си помислят за топ 3 в конструкторите, но знаем, че във Формула 1 всеки обрат е възможен. Това ще ми е за Луис Хамилтън. И да, нека продължаваме към следващия. Ето, че стигнахме и до четвъртия Карлос Сайнц. Сега неговото състезание не беше кой знае от най-уау състезанията му, но все пак той имаше главна роля в победата на Леклер. Пети тръгна, на старта мина Расел, естествено, то кой не го мина. Опита се да не пъне Леклер, ама не му се получи. Кара си четвърти си кара. Вече след всички боксове пак беше четвърти, след първите боксове. И вече след вторите боксове, които Ферари реално, както казах, не влизаха в бокса. Заедно с Леклер бяха първи и втори, но Сайнц беше от първието на 10-11 секунди зад Леклер. И Макларените го догониха, главно Пиастри и Норис. Но все пак Сайнц успя да задържи Пиастри с плюс една обиколка. Нека не забравяме, че той буквално летеше. Още една-две обиколки и Леклер нямаше да е победител. Но иначе Сайнц доста, според мен, с поне секунда помогна на Леклер победата. Мисля, че към края, последната обиколка вече точно на старт финалната права, бях към около 2,9 секунди в предимство на Леклер. Но Пиастри ги сваляше много бързо. Общо, според мен, Сайнц имаше голяма заслуга за победата на Леклер. Така че него това състезание главно с това ще го запомня. Все пак и не забравим моменти за него. Последното му състезание на Ферари в Монца. Естествено той ще се състезава пак в Монца, но друго си да си в Ферари на Монца все пак. Той си лечеше, че искаше Леклер да победи, не беше егоист, както много хора си мислят, че той сега, като знае, че няма да е от Ферари, ще бъде пълен егоист. Напротив, той си помогна, беше част от победата, сега ще бъде част от празненствата на Ферари, които се надявам да не продължават толкова дълго, да не се отпускат следващото състезание. Да, браво на човека. И нека продължаваме към топ тройката. На трето място можем да видим Ландо Норис. Какво да кажа? В смисъл, според мен, аз още в миналото състезание си го казах. В този Макларен всеки ще бъде добър. Това състезание Пиастри го смаза. В цялото състезание Пиастри го смазваше. Нали уж се бори за титлата? То така не се бори за титла. Колко вече 1000 пъти беше първи в квалификацията, после състезанието какво прави на първа обиколка, губи лидерството. То с това ще му запомнят сигурно сезона. Да, според мен. Миналото състезание, помня, го бях служил, когато в последната част ги казвам, кои според мен са направили най-много. Бях служил Леклер и Норис на първо място. Ама тук Норис със сигурност няма да е. Със сигурност. Пиастри го мина още в старта, там в трети-четвърти завой. После мъчеше се да мине Пиастри. Той и Леклер го мина, всъщност аз забравих. Пиастри и Леклер го минаха в трети и четвърти завой. После той си върна позицията от Леклер към 10-11 обиколка. Минаха всички влизания в бокса, така си останаха нещата. Той реално с бокса мина Леклер. Пресече Леклер с стратегия с първия бокс. Та после караха. Дойдоха вторите боксове, както вече за сигурно 20 милиарден път казах, Ферари не влязоха. И да, просто Норис нито можа да настигне Пиастри, стратегията му на и то. Реално, ако гледаме на Ферари, стратегията на всички останали беше лоша. Да, това ще бъде за Ландо Норис. Аз лично си мисля, че ако така продължава, може би ако Red Bull продължи да е толкова слаб, ще има някаква драма за титлата, но ако той също продължи да е толкова слаб, ще трябва много бързо да забрави за тези мечти. Не знам защо реших да сложа тази снимка точно на Пиастри как печели Унгария, просто ми хареса. Но той пак изобщо не си зле. Второ място. За него не е добре. Извинете ме, за него е добре. Със сигурност си е добре. Неговата цел този сезон до края, според мен, ще е просто да докаже, че е по-добър от Норис. Той си е по-добър от Норис. По-млад, по-добър. Предполагам и с лека по-слаба кола, защото винаги знаем, отборите казват, че
двете коли са еднакви, обаче всеки Формула фен си знае, че винаги първата кола е малко по-подпомагана и малко по-бутана напред винаги от всички в отбора. Така цял Пиастри тук успя. Смаза Норис, смаза всичките. Общо взето от всички беше с най-доброто темпо. Но накрая реално, ако не беше на Макларен стратегията, той щеше да спечели. Щеше да спечели, втори щеше да е Норис, но Макларен решиха да не рискуват и с това не рискуване всъщност стана по-лошо за тях. Но на те и много си износваха гумите, щът нещата най-много нямаше да завършат накрая, пък ако не бяха спирали в бокса. Може би в някаква щена щяха да завършат. Не знам просто Ферари как са направили гумите хич да не се износват. Странно, като миналия сезон това беше най-големия проблем. Пиастри доста добре си кара, аз съм лично впечатлен от него. Беше най-добрия със сигурност от всички като скорост, по-добър от Норис. Сега в Маклара няма нищо. Победи първата кола Норис, нали. Каквото и да си кажем, Норис е малко прехвален. Защото от фенове не, аз виждам феновете. Феновете си казват истинските мнения и доста са и много критични към него. Но от репортери и журналисти Ландо Норис е много прехвален. Това е лично мое мнение. Ако искате и вие можете да напишете вашето долу в коментарите. Това ще бъде за Оскар Пиастри. Мога да му кажа само браво и нека отиваме към нашия победител, краля на Италия. Ето го и победителя от Гранд При на Монца. Спечели домашното си състезание. Спечели домашното състезание на отбора си. Шарл Люклер! Знам, че за Норис не бях толкова хайпнат и щастлив. Но аз ви казах, ще се опитам да съм неутрален. Сега тук малко ще се подпусна, защото в цялото състезание корема ми се беше свил на 2. На 3, на 4, на 5 даже. Аз честно казвам, формулата си я приемам много емоционално. Според мен Формула 1 е начин на живот. Накрая даже плаках от радост. Сега плаках в Монако, Люклер като спечели. Защото аз наистина съм много голям фен, имам и тениски негови, че е в ранница негова. Бая голям фен съм. Сега на Монако плаках като си спечели първото домашно състезание тази година. 2019 Монца плаках. Сега плаках. Малко трябва да споделя нещо с вас и аз. Все пак много емоционално за мен беше тази победа. Много се радвах. Тифозите бяха невероятни. Както той вика, аз последната обиколка гледах главно феновете и трибуните. Дядо вика, човек, гледай си колата, че ще се лъснеш, бре. То добре, че не стана нещо такова, защото си представям да води. Тифозите са на крака, всички щастливи и накрая, само защото се загледа в феновете, да се блъсне. Доста интересно си беше. Да. Цяло аз съм си заклет фен на Ферари. Нека говорим за състезанието. Тръгна четвърти, между другото. Изпрява Ари на старта Ръсел. После още няколко завоя по-късно мина Норис. После в първите боксове аз вече казах, Норис го мина с пресичане. И общо взето Ферари щяха да направят един нормален бейсик резултат към трето-четвърто място. Обаче с тази стратегия на великия французин Васьор. С тази велика стратегия успяха да вземат първо и четвърто пак място, но Сайнц, както казах, да го помогна за победата на Люклер. Обаче Люклер успя, както се вика, man, the first time was so nice, I had to do it twice. За тези от вас, които не разбират английски, първият път беше невероятен, трябваше да направя втори път, но не, на български не става така яко, защото на английски има рима. Обаче, като цяло да, едно невероятно и за мен незабравимо състезание, може би. Вау. Аз вече е понеделник, видеото го записвам в понеделник, състезанието беше вчера. Аз още съм в екстаз сякаш. Телефона ми бълна, беше пълен с неща на Люклер. И българите, нашите българи бяха и те там на стадион, аз пък на стадиона. На пистата. Беше едно много яко състезание за мен.
Всеки си има предпочитанията, това е моето предпочитание, фен на Ферари и Леклер. Вече съм във Формула 1 реално, сериозно я гледам, сериозно гледане на Формула 1 към около 5-6 години. Обаче е така да я гледам, в смисъл не разследа всичко, както сега правя, вече минават 10 години. Така че, това е. Така, приятели, ето че дойде време, след като си казах мнението за всеки пилот от топ 10, да си кажа изпорен от топ 10, кои са тримата пилота, които са се представили най-добре. Аз няма ви ба повече, нека направо започваме. Сега на трето място ще ви изненадам и на трето място ще кажа Франко Колапинто. Сега. Моля ви се, не ме хейтете, не ме мразете. И знам, това е само за пилоти от топ 10. Колапинто завърши 12-ти. Но все пак, замислете се то, младо момче, първи сезон във Формула 1. И то не е да кажеш да е започвал от началото, започва от малко след средата. Първото си състезание в квалификацията 18-ти. И в състезанието 12-ти, това 6 позиции изобщо не е зле. Представи се много добре. Това ще е моето мнение. Затова, когато да ми викате, аз си слагам Колапинто на трето място. На второ място слагам... Кой да сложа? Тук вече ще е от топ 10. Слагам Оскар Пиастри. Защото според мен от топ 10 той беше втория пилот, който направи най-много. Както казах, той щеше да спечели, ако не беше на Ферари стратегията. Беше доста бърз, смаза Норис. Поради тези причини слагам Оскар Пиастри на второ място. И на първо място, естествено, просто няма как, хора, няма как. Това е Ферари на Монца и печелят с Шарл Леклер, който феновете много си го обичат. Просто нямаше как. Първо място слагам Шарл Леклер. Това е. На първо място е Шарл Леклер. Никой не може да ми го спори от тези, които е гледал състезанието. Сега искам и ви да напишете вашето мнение в коментарите, защото ще ми е доста интересно да видя и вие какво мислите за състезанието. Това ще бъде за сега. Така, приятели, надявам се да ви е харесало видеото. Освен видеото, надявам се да ви е харесало и състезанието, защото лично според мен беше доста интересно. Както ви казах, дадох му 9,3 от 10 оценка. Беше един незабравим уикенд. Ако ви е харесало видеото, може да натиснете лайк бутона. Ако ви харесва идеята на канала, да се абонирате. Ако не искате да пропускате бъдещи видеа, да натиснете камбанката заедно с АО или всички. Благодаря ви, аз бях BGF1 и до нови срещи.